أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Днес за Хазрат Али бин Абу Талиб ще започвам да разказвам за Хулафай Рашидин, първите халифи. Хазрат Али бин Абу Талиб бин Абдул Муталиб бин Хашим. Баща му Абде Мунаф беше. Кратко име беше Абу Талиб. Майка му Фатма бинте Асад бинте Хашим беше. И преди пророк да стане пророк, той 10 години преди се ражда. За Хазрат Али разказват, че той беше не висок, не нисък и очи черни и широки рамена имаше. Майка на Али името му дала на него Асад, на баща си. И Абу Талиб не беше в къщата, когато той се роди. Абу Талиб се върна. Тогава той и дава име на него Али, а не Асад. Той имаше трима братия, две сестри, Али, Джафер, Механи и Муджмана, Ибн Талиб и Джмана. И всичките приеха исляма. Кратко име на Али Абул Хасан, Абу Саттен и Абу Тураб беше. В Сахих Бухари пише, Сухайл бин Саад каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде при Хазрат Фатима. Той не беше в дома. Той пита, че къде е синът на чичоти. Хазрат Фатима каза, че аз и между него има нещо. Той се ядосвайки отиде и не заспал през деня тук. Тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на някой човек, че гледайте къде е той. Той се върна и каза, че о, мой пророк, той спие в джамията. Тогава пророк саллаллаху дойде. Той дойде в джамията. Хазрат Али лежеше там. Той шершев не беше на някакъв и там имаше малко прах на неговата гърб. Пророк саллаллаху и тази прах и каза, че ставай Абу Тураб. От тогава и също негото кратко име стана Абу Тураб. И така хората извикаха на него. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, как той дойде при пророка, за това разказват.
Муджахид бин Джабр Абул Хаджаж каза, те Курешите имаха много голям проблем имаха и това докара благодат за Али. Хазрат Талиб имаше много деца, затова пророк саллалаху алейхи ва саллям на своя чичу Хазрат Абас, който имаше много пари, богат беше в Бану Хашим, каза Абас, това е брат Абу Талиб има много деца и там имаше глад. Хората, вие гледате какво има положението, елате с мен, че ние да ги помагаме и да от неговите синове аз ще вземам. Пророк съм каза, и Абас каза, един ти да вземеш. И за двама и ще помагаме така на Абу Талиб. Абу каза, да, добре. Двама отидоха при Абу Талиб и каза, че ние искаме, че да ви помагаме във ваше семейство и докато глад да изчезва. Абу Талиб каза, че Акил да остане при мен, освен това какво да искате да правите. Това пророк саллалаху алейхи ва саллям вземайки ръцете на Али и взе на него, и Абас взе на Джафар и Али с пророка саллалаху алейхи ва саллям живееше, докато на пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че ти си пророк. След това Али и починява на вас и вярва в него и каза, че вие сте истинския пророк. И с Джафар отиде при Абас, докато с Джафар също прие исляма и с Абас и след това той не гледа на Джафар. Разказвайки това, първо беше написано в книгата Табри. Хазрат Мирза Башир Ахмад Сахиб така разказва, че Абу Талиб беше много уважаван, но беше беден. И с много трудности имаше в семейството. Когато в Мека имаше глад, особено в тези дни, той имаше много проблеми. Пророк саллалаху алейхи ва саллям, когато гледа тези проблеми на своя чичу, на другия чичу Абас един ден каза, че о чичу, вашия брат Абу Талиб има беден човек. Много добре ще стане, че от неговите синове вие един син да вземете в своята къща и аз вземам. И Абас беше съгласен и двама отидоха при Абу Талиб и представиха пред него тази молба. Той много обичаше на своя син Акил. Абу Талиб много обичаше на Акил. Каза, че Акил да остане при мен и на двама, както вие искате да ги вземете. Джафар отиде при Абас в неговата къща. На Али пророк съсъм докара в своята къща. Аз Али разделата анhu тогава беше 6 или 7 годишен. След това аз Али винаги остана при пророка саллалаху алейхи ва саллям. За Хазрат както е прие исляма, Ибн Исаак има тази традиция, че Хазрат Али бин Абу Талиб след приемане на исляма на Хадиджа и след един ден дойде. Този човек каза, че то гледа, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Хадиджа се молят. Тогава Хазрат Али каза, че о Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, какво е това? Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, това е религията на Бога, който избира той за себе си. И пророци са избратени с тази религия. Аз ти викам към Бога и неговата молба и да отказва от Лат Уза за идолите. Аз Али каза, че това е такава нещо. Преди това не слушах никога. Аз няма да говоря за това, докато да разказвам на Абу Талиб. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям не хареса това, че преди той да зови, да хора да знаят. Тогава пророк каза, че Али, ако не искат да прият исляма, да скривай това нещо. Затова аз Али през нощта заспал. След това Бог сложи исляма в сърцето на Али.
в сутрин той отиде при пророка и каза, че о Мухаммад, през нощта вие какво представихте пред мен? Пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, че да свидетелстваш, че няма Бог освен Аллах, той е един. Няма равен с него и Лат и Уза да отказваш и да не правиш равен с Бога. Хазрат Али така прави и той е при исляма. Хазрат Али имаше страх от Абу Талиб, скривайки той идваше при пророка саллалаху алейхи ва саллям и той скрива своя ислям. Той живееше там, но традиция пише, това Дулгаба пише в тази книга, пише тази традиция. Сега Хазрат Хатиджа най-първо, който прие исляма, Хазрат Али беше. Тогава Хазрат Али беше 13 годишен, в другите традиции 15, 16 или 18 годишен беше. Хората писаха това, че от мъжете кой първо прие исляма? Хазрат Абу Бакър или Хазрат Али? Или Хазрат Зайд? Някои така решават от децата Хазрат Али, от големите Хазрат Абу Бакър и от робите Хазрат Зайд. Затова Хазрат Мирза Башир Ахмед Сахиб също представи своето мнение, каза, че след Хазрат Хатиджа от мъжете най-първо, който прие исляма от мъжете, и историите имат разногласия. Някои Хазрат Абу Бакър, Абдулла бин Аби Кахафа призоват и някой на Хазрат Али, той беше само 10 годишен, някой на свободен роб на Хазрат Зайд бин Харса. Но ние не се караме за това. Хазрат Али и Зайд бин Харса, те живееха в семейството на пророка саллалаху алейхи ва саллям и като деца живееха с него. Пророк саллалаху алейхи ва саллям да казва, че те да приемат и нямаше нужда те от устата да казват. Затова техните имена няма нужда да броим. Тук пророк саллаллаху, когато каза, няма разлика те кога вярват, няма нужда те да от устата да казват. Няма нужда да карват техните имена. И от другите хора най-първо Хазрат Абу Бакър, и той е най-първия. И той беше много твърд в своята вяра. Муслим Мауд разияллаху таала анху каза, че Муса алейхиссалату вассалам, той иска се един помощник, Бог дал на него, но пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледа него, който е велик, че той не иска помощник от Бога, Бог му дал помощниците. Муслим Мауд тук иска да разказва за Хазрат Хатиджа и каза, че Хазрат Хатиджа беше неговата помощника. Каза, че вижте, че колко е велик Бог, че той не искал помощник, че неговата жена, на когото той много обича, на която той много обича, се тя вярва най-първо в него и религията, в религия човек е свободен и с насилие никой казва на някой да приеме религия. Това беше, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям разказва първото откровение на Бога на Хатиджа, тя да не остане с него, тя да казва, че аз ще първо мисля, след това ще стъпвам. Но Хатиджа без гледайки, без съмнение веднага приеме това и пророк саллаллаху алейхи ва саллям за това престъпление, че Хатиджа да не вярва в мен, изчезна. Най-първо Хатиджа прие исляма, тогава Бог на небето казваше, алейса Аллаху бикафин абдаху, о Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ти обичаше на Хатиджа, ти я обичаше, в сърцето ти беше това мнение, те Хатиджа да не изостави на теб. Ти беше пристеснен за това, те Хатиджа дали ще вярва в мен или не, дали ние не изпълняме твоите нужди или не. След това муслимът каза, след това когато той каза за откровението на Бога, Зайд бин Харис, който беше роб в къщата, той напредна и каза, че
пророка на Бога, аз вярвам в вас. И след това Хазрат Али, който беше 11 годишен, той беше един дете. Той стоейки на вратата слушаше този разговор и който пророк Сърсъм и Хатиджа говориха, когато той слуша, че дойде съобщението на Бога, Али, който беше много умно момче, този Али, който беше добър момче и неговите добрина имаше сила, но нямаше развитие. Този Али, че чувствата му бяха много велики, но бяха в неговите гърди. И този Али, в който Бог дал сила, че той да приеме, но той нямаше възможността да приеме. Когато той гледа, че сега има моите чувства да излизат навън, когато той гледа, че сега моите чувства трябва да имат развитие. Когато той гледа, че сега Бог извика мен към себе си, когато дете Али с своите гърди, срамувайки напредна, и той каза, о, пророка на Бога, моите Леля, където вярва, където Зайд вярва, и аз също вярвам в това. В тарихе Табри пише, когато имаше време за молитва, пророк саллалаху алейхи ва саллям отидеше към планините на Мека, и Али също и с него, и скривайки от чичусите си отиваше там, двама се молиха там. През нощта дойдоха обратно в дома и един ден Абу Талиб гледа на двама да се молят и питал пророка саллаллаху алейхи ва саллям, о, внука ми, каква е тази религия, за която ти, аз гледам, ти подчиняваш? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, о, мое чичу, това е религията на Бога. И това е религията на неговите ангели. И религията на неговите пророци. И нашия баща, Хазрат Ибрахим, на неговата религия. Или така каза, че Бог изпрати на мен към хората с тази религия, о мой чичу, ти най-първо имаш право, че аз да викам към правия път. Ти имаш повече възможността, ти да приемеш на мен, да помагай на мен. Или такива неща каза, тогава Абу Талиб каза, о, внука ми, аз на своите прадядовци, тяхната религия, нямам сила да изоставя, но кълня се името на Бога, докато съм жив. Ти няма да имаш такива проблеми, които ти не харесваш. Хазрат Мирза Башир Сахиб тази случка така каза, един път пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Али в планина на Мека се молиха. Веднъж Хазрат Абу Талиб дойде. Хазрат Абу Талиб не знаеше за исляма, то ставайки, гледай, се очудвайки гледаше това. Когато той свърши, пророк свърши молитва, той питал, че каква е тази религия, която ти си взел? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, мой чичу, това е религията на Бога и религията на Ибрахим. И той накратко той дава покана на Абу Талиб, но Абу Талиб каза, че аз няма да изоставя религията на своите прадедци си, но на своя син. Той каза на своя син, че ти без съмнение да станеш с пророка саллаллаху алейхи ва саллям, аз имам доверие, че той само ще се извика към добрина. Както беше заповедано на Бога, пророк саллаллаху алейхи ва саллям на своите роднини така ги предупреждава. Бара бин Азиб каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям този стих беше откровен, и сега на своето семейство роднини да ги предупреждавай. Ти на своето семейство и на роднини да ги предупреждавай. Той каза, че Али за един са да приготви един агнец или са или муд
разказват. Един са беше 4 муд, по-малко от 2,5 кило. Тук също пише, че Еле Куфа и Сад те имаха 8 муд. 4 или 4,5 кило или 2,5-4,5 за беше покана за семейството или роднините да приготвя храна и приготви една мляко за нас и Астали каза, че Бану Муталиб да ги събира. Аз така правих, всички се събираха, те бяха 40 хора, един повече или един по-малко. Чичо, Абу Талиб, Хамза, Абас и Абу Лахаб също бяха. Аз ги представих храна. Пророк саллалаху алейхи ва саллям взе малко месо със своите зъби ги режи и така ги хвърли в тази тенджер да има беркет и каза с името на Бога да казвате. Хората ядоха, че те ядоха много. Кълня се името на Бога за тях, които представих. То беше само за един човек. След това пророк каза, че сега дай тази мляко на хората и всичките пиха и станаха сит. Кълня се името на Бога. То един човек може да пие цялото мляко, когато пророк саллаллаху алейхи искал да говори с хората. Абу Лахаб веднага говори и каза, че как той прави магия на вас. И след това хората отидоха и пророк саллаллаху алейхи не можа да говори с тях. Следващия ден пророк саллаллаху алейхи казали, че вечер както приготви храна и мляко, така днес да готвиш. И аз ги събирах на хората. Пророк саллаллаху прави както вечера той прави, той дал беркат на храна и хората ядоха и пиха и станаха сит. След това пророк саллаллаху алейхи каза, о Бану Абдул Муталиб, аз не зная някой млад в арабите, че той да докарва по-хубаво за своя народ, който аз докарвам за вас. Аз докарах за този свят и за следващия живот. Кой ще помогне на мен? Аз тали каза, че всичките мълчиха и аз казах, че о пророкана. Въпреки, че аз съм най-малки от тях, но аз съм вашия помощник. Сират Хатмун Набиин, така разказвайки за това нещо, за Мирза Башир Ахмед Сахиб така пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Али, че приготвяй покана и Бану Абдул Муталиб да ги викаш. Че така да ги съобщаваме за истината. И Али приготви за покана и пророк саллаллаху алейхи ва саллям на всичките роднини, които бяха 40 хора, ги покани. Когато те си ядоха, пророк саллаллаху искаше да говори, но Абу Лахаб така каза, че всичките хора отидоха там. Това пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на Али, че днес нямаше възможността пак да приготвиш за покана и роднините пак се събираха. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям така говори с тях. О хората на Бану Абдул Муталиб, вижте, аз докарах за вас за това нещо, че няма повече хубаво нещо, което някой друг човек да карва за своя народ. Аз ги викам към Бога да вярват в мен. Тогава ще имате благодати в този свят и в следващия живот. И сега кажете, кой ще стане помощник на мен? Всичките мълчиха, всичките мълчаливоха и едно 13 годишен момче, който имаше вода в своите очи. Така той стане и каза, аз съм най-слабия от всичките и най-малки от всичките, но аз ще стана с вас. Това беше звука на Али. Аз Али, пророк съм слушал тези думи на Али. Тогава той гледайки на роднини каза, че ако ви искате да знаете, да слушате на това дете и да вярвате в него. Хората, когато гледаха това, те да гледат и всичките усмихнаха. И Абу Лахаб на каза Абу Талиб на големия брат, че сега Мухаммад ви заповядва, че ти да подчиняваш на своя син
И така те хора за исляма и на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, гледайки слабостта и подигравайки се, отидоха там. А Муслим Мауд, разказвайки тази случка, така каза, че това е случка на Хазрат Али. Той беше 11 годишно момче. На децата те трябва да слушат внимателно, когато се стана за помагане лигата. Когато пророк съвсем имаше откровение, той покани на хората, където всичките глави на Мека дойдоха и ги дал храна. След това пророк стана и каза, че искам да претендирам пред вас. И всичките отидоха там, гледайки. Хазрат Али отиде при пророка и каза, о, мой брат, какво вие правихте? Дали ви знаете, че те са съветски хора? Първо трябва да говориш с тях и след това да дай храна. Те ядейки храна отидоха, защото те само искат храна. Но ако вие първо ще говорите, те ще сядат за 2 часа. След това дайте храна. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям пак така прави. Пак ги вика и ги покани. Но преди това произнесе реч и след това дал храна. След това пророк стана и каза, о хора, аз ви да съобщението на Бога, има ли някой, който помага на мен и да стане моя помощник? Всичките големите хора на Мека седнаха, след това Али стана и каза, че о синът на мой чичу, аз ще ви помагам. Той каза, че пророк съм каза, той е син, след това пак стана, о хора, има ли от вас някой да помага на мен? И всичките стари седнаха и това 11 момче пак стана, че о синът на мой чичу, аз съм с вас, аз ще помагам на теб. След това пророк саллаллаху мисля до Бога. Той е млад. Всичките стари са като децата, те нямат сила. Той син, той малко дете има. Пророк саллаллаху взе на него и този Али до края стана с него и след това него стана с халиф и той е дал основа на религията. И така и неговото потомство стана добър. До 12 имаха 12 имами при тях. А Муслим Мауд разилата лано разказвайки на Али каза, че Али когато вярва, той беше едно малко момче. И той така мислеше, че аз ще имам проблеми за исляма. Но той беше дете, но той знаеше, че ще даде жертва. Докато че ще дойде време да дам живот, аз ще дам моя живот на Бога. В традициите пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям в първите дни на своето пророчество покани на хората, като Бану Абдул Муталиб той ги вика, те да ги съобщава за религията. Много роднини участваха в тази покана. Когато всички ядоха, пророк саллаллаху алейхи ва саллям иска да произнесе реч на Абу Лахаб. И така говори, всичките отидоха. Те без слушайки на него се върнаха в сметвата си. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям се много се чуди, че които ядоха, но не слушат на мен. Пророк каза на Али, че пак да приготвиш храна за тях, когато всичките дойдоха на храна. Когато се ядоха, пророк саллаллаху алейхи ва саллям стана, каза, вижте, че как Бог благослови на вас, че той изпрати своя пророк за вас. Аз ги викам към Бога. Ако вие слушате на мен, тогава в религията и в светския живот ще имате благодати. Дали има от вас някой да помага на мен, да стане помощник на мен? Всичките хора мълчиха, слушайки това, но веднъж от една страна едно момче стана, то каза, че аз съм най-слабият и най-малкият от всичките, но аз ще стана с вас. Това дете беше Али. Той тогава каза, че ще помагам на исляма. Али за неговата жертва на когато преселване на пророка саллаллаху алейхи ва саллям има така, пише, че хората на Мека
имаха съвет, че ще нападнат на къщата на пророка и да арестуват на него или да убиват на него. То с отговорение на Бога, пророк съм знае за тяхните мнения. Бог позволи на него да приселва към Медина. Той приготвя за приселването и наказа на Али, че тази нощ той да спие на неговото легло. Али той вземайки черен чершав, с който пророк съм спиеше, той взе над себе си тази група на неверниците, който чакаше за пророка сутрин. Той отиде в къщата на пророка. Али стана от леглото, когато те приближаваха до Али. Хората разбира него, къде е твой приятел за пророка саллалаху алейхи ва саллям. Али каза, аз не зная. Дали аз бях наблюдател на пророка? Вие казахте, той да отиде от Мека и той се отиде. Те неверниците и биха на него, възеха на него в хана Каба, там затвориха на него и след това изоставиха на него. В другата книга така пише, че както пророк саллалаху алейхи ва саллям каза, Али след 3 дни, давайки на техните пари, приселвайки дойде в Медина и в Каба пари Кулсум бин Хизм, пророк беше там. Сират Хатмун Набиин, разказвайки за тази случка, така пише, че през нощта беше тъмнина и неверниците истоки хора от различните племена бяха. Те се събираха около на къщата на пророка и стоеха там, чакаха сутрин, че пророк сърсъм да излиза от къщата си, веднъж нападайки на него да убиват на него. Пророк също имаше пари на неверниците, въпреки имаше враждебността, но тези пари на хората, заради че той беше истинският човек, хората дадоха на него. Това пророк също давайки тези неща на Али и ги учи на него, че без да дадеш на тези хора на техните тези неща на техните хора да не изостави Мека. След това пророк също че лягай на моето легло, че и каза спокойствие да на него, че ти нямаше вреда. И той дал своя черен чершав над него. След това пророк съм излиза, призовайки името на Бога от къщата си. И хората бяха пред неговата къща и те не мислиха, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, че в нощта, през нощта, началото на нощта той излиза от къщата си, че пророк саллалаху алейхи ва саллям, хвърляйки прах на техните глави и измежду тях изчезна и те не знаеха за него. Сега пророк саллалаху алейхи ва саллям мълчаливо, бързо в улиците на Мека отиваше, след малко излиза от Мека и отиде към гаре Сор. Абу Бакър беше разказано цялото нещо. По пътя той дойде при него. Гаре Сор, то е едно пещера, което е много известна в ислама, до 3 мили. Има една планина, но високо място има тази пещера. И пътя за тази пещера е много трудна. Не към Медина, но другата страна има. Пристигайки там, първо Абу Бакър отиде вътре и причисти мястото и след това пророк саллалаху алейхи ва саллям влиза вътре. На другата страна курайшите, които стоеха извън къщата на пророка, малко те гледаха вътре и гледаха, че Хазрат Али спие там и те имаха спокойствие. Сутрин те знаеха, че пророк саллалаху алейхи ва саллям не е там и те тичаха тук на там и търсиха в улиците на Мека, но не знаеха нищо. И така те взеха се ядосвайки на Али и биха на него. За тази ятва, за нас Али,
Муслим Мауд така каза, че пророк саллалаху алейхи ва саллям излизайки от къщата си и лежи на своето легло, нямаше сега до Мека няма легла. То пророк саллалаху алейхи ва саллям където пише, че когато пророк през нощта минал там, някои хора, там имаше само легло на земята, а не бед. Някой гледаха на него, че той е някой друг човек, който дойде да се срещне с него и сега се връща. Затова, че пророк саллалаху алейхи ва саллям с много кураж излиза и той нямаше страх, никакъв страх. Те мислиха, че със страх как пророк да излиза сега. Той е някой друг човек, който иска да се срещне с него. След това те от врата гледаха вътре, да имат спокойствие, дали той не излиза там. Той гледа един човек спие там, мислиха, че той е пророк саллалаху алейхи ва саллям. Цяла нощ те чакаха вън и когато те разбраха, влизаха вътре и той от тялото гледаха, че това тяло не е на пророка. Те гледайки на Черчев, може би те знаеха, че този човек, който спие, той е дали пророк саллалаху не е пророк. След това те знаеха, че пророк саллалаху алейхи ва саллям с спокойствието излиза там и те нямаха успех в това. На друго място Муслим Мауд каза, че Бог дал възможността на тази голяма жертва, че когато пророк саллалаху алейхи ва саллям през нощта на преселване иска да излиза от къщата си, пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на Али, ти лежи на моето легло, че ако хората ще гледат, неверниците, те да гледат, че някой човек спие на леглото и да не излизат тук на там след мен. Тогава Али не каза, о моя пророк, че хората стоят, вземайки сабите около къща, ако сутрин те знаят, че вие не сте в къщата, тогава нападайки те ще убиват на мен. Той с много спокойствие, с много спокойствие, той лежи на леглото на пророка и пророк съм своя чершев дал на него. Сутрин, когато курешите гледаха, че Мухаммад Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям, а не Али стои от негото легло, тогава те знаеха, че те нямат успех. Те биха на Али, но нямаше да стане нищо. Хората, както Бог искаше, така стана. И Мухаммад саллалаху алейхи ва саллям със спокойствие излиза от Мека. Тогава Али не знаеше, че заради тази вяра какво Бог ще ми даде. Но Бог знаеше, че заради тази жертва, а не само Али ще има уважение, децата на Али ще имат уважение. Гледате, първо благослови на Али от Бога беше, той стана зет на пророка саллалаху алейхи ва саллям. Друго благослови беше, че в сърцето на пророка саллалаху алейхи ва саллям имаше толкова обич, че много пъти пророк хвали на него. За една случка има различните разкази, ви разказах, това е едно нещо, но с различните страни, когато разказвам, че тълкуване на има новите неща знаем и с нови начин представят. Много неща и преди идват. И за този последовател, за Али разделително, за негото същество имат различните атрибути. Пророк съсъм, който имаше отношение за всеки последовател, това гледаме. И това гледаме, че това е едно нещо пише на различните книги, но всеки където пише, то пише с различния начин. За това представя. И тогава Али ние знаем тези неща. За Али ще разказвам, иншаллах таала, следващото хутбе. Сега ще разказвам на няколко починали хора и ще водя техни джаназе. Най-първо
доктор Тахир Махмуд Сахиб Мъченик, Ибн Тарик Махмуд Сахиб, Мард Балоча Нанкана, жестоките хора, неверниците. Миналата петък пострелиха на него, той стана мъченик. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той мъченик с баща Тарик Махмуд и за другите фамилии. 20 ноември да се молят петъчна молитва в своя чичо Мохамед Нафис в неговата къща се събираха. 2:30, когато излизах от къщата в лицата, Мехд, едно 16 момче, който имаше пистол, така да пострели. Доктор Тахир Махмуд стана мъченик на място. Инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Той беше 31 годишен. В това нападение него баща Тарик Махмуд 55 годишен, който е секретар МАЛ и биш председател. В главата пострели на него, той и в болницата. И тая Чичо Мукаррам Саид Ахмед Максуд 60 годишен, който е председател. Мукаррам Тайед Махмуд Заим Худа Мулем 26 годишен. Те имат рани и останаха за малко в болницата. Сега той те са здрави, но баща му е много ранен. И той сложи се третия магазин. Хората за враждебността. Те започват новия начин, че малките момчета, те говорят с тях и така те нападат, че в съдите казват, че те не са големи и да има малко наказание за тях или да прощават. За различните начини те вземат и казват, че ние нямаме, не сме жестоки с Ахмадите, не сме жестоки на Ахмадите. На другата страна стават мъченици и офицерите и дават жалби срещу Ахмадите. Нека Бог да им даде разум. И ако не вземат разум, тогава Бог да ги наказва. И починалия него семейство Ахмадия дойде, него дядо Хаким Мохамед Ибрахим стана Ахмади. С другите хора от семейството си 13 годишен беше. Във втория халиф той прави бейт. Починалия мъченик Исламия коледж той свърши ФСИ 2013 година. Моско той стана MBBS. За PMC той приготвяше. В Фазли Умар болница той работеше. Той имаше много атрибути. С халиф той беше много съвързан и на гостите той много уважаваше, особено на джамати гости. Когато казваме за работа, веднага той идваше за работа. Като каид Худа Мулемдия той служи на много болните хора. В своя кола той ги докара до болницата. Винаги служише на човечеството. И с неахмадите той имаше такава. Много добрите неахмади хора дойдоха и съжаляваха за това, което се случи. Това семейство има много враждебност от дълго време. 1974 година него дядо изгариха магазин на дядо му, баща Тарик Махмуд Сахиб, и много биха до 2006 година на баща му. Преди няколко дни на баща от хвърли маляко, така той хвърли на баща му, но те бяха силни там. Садакат Ахмед Мубалик Сейнт Питерсбърг, Русия пише, че в Казан, Татарстан той учеше. Успех лекар стана и туде в Пакистан. Доктор Тахир Махмуд, когато учеше, той беше свързан с джамата, петъчна молитва и данък закат даваше на време. И в другите програми на джамата, въпреки че неговото обичте беше много беше далечно мястото и вечно идваше в програмите.
в групата си. Той беше умно беше, на английски учеше, но с интереса си той също учи руския език. Казан, където той живеше. Той каза, че аз съм Ахмади и там имаше враждебността. Там Пакистани, другите ученици също бяха, които бяха врагове на джамата, но когато той имаше възможността, ги проповядваше. Тогава аз дойдох в Пакистан, той се срещна с мен, облача хората са против Ахмадизмат. Сега искаше да отиде в Рабва. Той построи къща в Рабва. Фрид Абрагимов от Казан, той е руски Ахмади. Че руски език той много бързо учи. Беше много добър момче и усмихваше, винаги имаше светлина на неговото лице. Той изостави след себе си баща Тарик Махмуд, майка Шми Мактар Сайба и брат Касим Махмуд в Германия и сестра Файза Махмуд и жена Насир Ахмед в Германия. Те са неговото смето. Нека Бог да улучава неговото място в рая, да даде велико място в рая и които са ранени да ги лекува и да ги пази тези ранени хора от проблемите и да ги благослови и да бъде с тях и на всичките роднини и семейства да ги пази. И друго джаназа Джамалуддин Махмуд в Сиера-Леон беше национал генерал секретар. 3 ноември удар беше и почина инна лилляхи ва инна илайхи раджиун. Починалия от 16 години като генерал секретар работеше. Та благословението на Бога той беше муси. Сайдур Рахман Сахиб мишен инчарж пише, че той имаше много атрибути. Един атрибут беше, че да пазейки на всичкото, че той показваше целия съвет едно ахмадиско семейство и много хиляди хора участваха в джаназе. Две министри, Chief of Army Staff Sierra Leone, членове на парламента, Paramount Chiefs, много офицери участваха в джаназе. Мубарак Тахир Сахиб там пише Нусра Джахан. Той имаше предаността и служише на джамата. От дълго време той служише като генерал секретар. Ахмадия принтинг прес той беше заместник менеджер. Той беше от Гана. Баща Ибрахим Коджо Махмуд, Молана Назир Ахмад Сахиб в учението изпрати на него в Сиера-Леон. Той пише Мубарак Тахир Сахиб 13 години Джамал Сахиб той него баща го остави при мен. В началото той имаше интерес към религията, колективни молитви и в програмите на джамата участваше. С ходам проповядваше. Осман Тале инчарж Раким прес Сиера-Леон каза Джамалуддин Махмуд там служише преди мен от дълго време. Аз с него работих 12 години. Никога той така представи, че аз съм малкият, нямам опит. Винаги уважаваше на мен, каза, че вие сте мисионер. И халифът Масih ви изпрати като мисионер. Не стана никога така, че той да не подчинява на мен. Той така подчиняваше на мен, че когато казвахме някаква работа, веднага той започваше и с всичките начини изпълняваше своята работа. Каза, че аз много учих от него. Намазът таджуд се молеше всеки ден, колективно се молеше молитвите, така се молеше, че много красива молитва се молеше и плачеше в молитвата си винаги. Много обичаше на халифа и
пятичния проповед слушаше с много уважение. Той пише в Сералун култура. Много деца той имаше в своята къща, харчеше на тези деца и учеше. И сега той имаше много работа, имаше хубава работа. Навид Камар Мраби, че участва в данък закати и за своите роднини и родители и за тариките вакфе, той харчеше своите пари. Когато отиваше в селото си, въпреки че имаше много работа, на време идваше в джамия, Магриб и Иша, той учеше на хората, особено за уважение и важността за халифа с много добър начин учеше на хората. След това той пише, всичките хора той обичаше. Той имаше силна връзка с хората. Всичките Ахмади и Нехамади, всичките плачиха, когато той почина. В джаназе хора много участваха и от далечните места пътувайки хората участваха в джаназе. Той имаше две жени. От първа жена имаше развод, но децата имаше от нея. Две дъщери и двама синове. Един син, една дъщеря омъжи в Австралия. Друга един учи в Гана, децата учат в Гана, един в Сералун. Друга жена няма деца. Нека Бог да прощава на него и да уличава неговото място в рая и на неговото семейство и деца да продължават добрини като него. Следващото джаназе Амтусалам, жена Чодри Салаудин Сахиб Сабик Назим Джайдад Мушир Кануни Рава. 19 октомври тя почина и Лилlah ва илайхи раджиун. Мъжа Чодри Салаудин беше последовател Чодри Абдулла Сахиб, Амна Биби Сайба беше внук. Двама дядо и баба бяха последователи. Те бяха от последователите. Него син Неймудин Сахиб пише, че тези неща, които за майка си, че тези атрибути, които харесвам, че майка винаги гледаше за молитвите. Това беше най-силният атрибут на моята майка. И с много тия биеше също за молитвата. Наша къща беше като един хостел. Хората идваха при нас да живеят. И много години те живееха при нас, майка ми. И с много внимание ги служеше, че всичките хора да се молят на време. Учеше Корана на всичките деца. За големите деца тия също да учител. Другия атрибут, който аз харесвам, че тя служеше на всичките членове на къщата. Ако нямаше работника, тя миеше дрехите на всичките деца и на своите деца и на другите деца. Нашите хората от нашите роднини много идваха в Раба. Баща заради работата, той не живеше в Раба. Майка гледаше на всичките гостите и служеше на тях. Аз бях големия син. Казваше на мен, че да гостите да ги служим както трябва. Това каза, че нашия пара баба дълго време живееха при нас. С благословението ние бяхме 6 братя и сестри и другите деца също семейството живееха при нас. Но във всичките такива положения тя служеше на всичките тези старите хора дълго време. На годишно събрание без съмнение 80-90 гости имаха при нас. За техните живеене, за храна имаше и платки. Взехме легла от селото, баща и майка
служиха на всичките гости и всеки роднина каза, че имаше обич от тях. Един внук пише, аз учих пари тях. Не станете сутрин нямаше храна или вечер няма храна. В сутрин имахме парати и много имаше кисело мляко и децата учиха там. Имаше тия също имаше много деца. На халифа тия много обичаше, имаше силна връзка. След това каза, че ние имаме тези чувства и Набила Наим Сайба Булка каза, че тия спазваше молитвите си, рецитираше Корана, тахаджуд намаз се молеше, много търпелива беше. В трудностите не оплакваше, много беше радостна на Бога, помагаше на бедните, не даваше проблеми на никой. Веднага беше готова за помага на бедните. Тя починяваше на халифа и беше свързана на халифът, нека Бог на нейните деца да даде тези атрибути и да прощава на нея и да увеличава нейното място в рая. Следващия джаназе и госпожа Мансур Бушра, майка доктор Латиф Кураши, 6 ноември. Тя почина 97 годишна беше. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Тя последовател на обещания Масия. Беше дете на мучи Фияз Али Капурталви. Беше внука. Хазрат Шейх Абдул Раси беше внучка. В детството Астама Джан разияллаху анха с нея имаше силна връзка. Тя не помнеше, но крайното време тя не забрави да се моли. Петичният проповед слуша на МТА. Беше много добра жена. С благословението на Бога тя беше мусия. Доктор Латиф Кураши, както беше майка на него. И в миналите дни доктор Кураши са и Шокат Госайба, жена му починаха двама, докато доктор Саб и жена му те служиха на нея. В живота и двама починаха. И внучка Исмат Сайба пише, моя баба и много обичаше на Ахмадият. Аз гледах тия много обича да се моли и рецитира Корана. Мълчаливо беше, нека Бог да увеличава нейното място в рая и да прощава на нея. След печената молитва се моля за джаназе намаз за всичките тези хора, иншаллах таала. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.